Промяната, която ми беше най-трудно да приема, че ми трябва доста повече време да се възстановя след полагане на съответните усилия за отношение на тренировки и всякакъв вид физически дейности, тъй като нещата вече стоят по един съвсем различен начин. Аз лично смятам, че си приличаме доста по коса, усмивка, може би носа. Може да се справи с абсолютно всичко и не се отказва, независимо от ситуацията и трудностите, които изпитва. Бих описала мама като дефиницията на грижа, всеотдайност и любов. Да чуя тези думи от очи означава, че съм една щастлива майка. Бих искала дъщеря ми да научи от мене, че трябва да се бори с живота, да се бори да си постигне всичките мечти и цели. Да не се отказва.